Дете мое, застани и съслушай до края. Кажу да ова молитва, прочитана са вером, отваря врата истинским чудима. Желим да ти данас поклоним. Господи, загрли ме чвърсто и не пущай, jer ти си моя едина снага. Опрости мое грехе, очисти мое сърце от сваке таме, kada ослабим, буди моя поддръжка. Kada изгубим пут, води ме путем истине и светлости. Боже, благослови мою породицу, децу и унуке. Съчувай нас от болести, губитъка и сваког зла. Пошае, анжеле, чуваре да окруже наш дом, наше путеве и наш сан. Нека у нашим сърцима увек буде Твой мир, Твоя светлост и Твоя любов. Ти си мощни, Ти си мой, моя нада, Ти си мой Бог. Теби поверявам сваки тренутак свог живота. Напиши амин са вером и видечеш како Божja помоć dolazi već danas.